получаваме си индивидуалните изпълнения и ред на Георги Петров Лазаров към формация за автоматичен подбор от публици към Център за подкрепа за личностно развитие от 6-ти детски комплекс град Пловдив. Художествени ръководители Виолета Жетева и Румен Молив. Ще чуем две песни, Херо Войданова и Свита се ветрове. След Георги да се подготви за участие Анджелика Гая Меркова.